night. Два ти не мога се кара вече в София. Стана некво... Добре, че това е икономично. За последните 156 км тук в града 6,7. Ама аз си го натискам, не карам икономично. Това BMW го бе купил за подарък за рождения ден на един мой шофьор. Ама... Пое ми удари камиона, например, мърсоти и такова, и го зареза, и си остана без подарък за рождения ден. Сега си го карам. Ама е много икономично. Даже до вечера правя сметка с него да тръгна за Истанбул. Караме, защото днеска е петък, а и понеделник не се бачка. Бате, не се вижда пред джамовете. То не е зле да фана да го измия. Баси, красивите сгради са напрели обаче тук. Та много красива сграда. Ай, тая, какво това е РМ? Баси. Тук беха някакви магазини, Audi май имаше преди. Ходих да си видя любимото куче. То е вече на не знам колко години. И още е живо. Клара, много я обичам. Са истинските машини, но... вече са облечени с жилетчици и такова, няма ги потничетата от преди няколко седмици. Всъщност до миналата седмица мацките беха с къси поли по потничета. Почна да става хладничко и така.